в следващите минути на един прекрасен ден ще разберем каква е модата в грима за лятото. В това пътешествие ще ни води един човек, който е дизайнер по образование, но известен както с гримьорската си четка, така и с острият си език. Много ми е приятно, че наш гост днес е Валентин Колагин. Отново бих казала. Здрасти, радвам се. Благодаря за поканата. Здрасти, как си? Чудесно, мисля, че личи. Перфектно гримиран, както обикновено. Както обикновено. Опитвам се. Сега това модерно ли е? Кое е по-точно? Удебелените вежди, изцяло, да. хайлайтър, хубави скули направени. Сега е бума на хайлайтера. Това е годината на хайлайтера. Въпреки че в началото на 2017 имаше някакви бегли такива предположения от измислени трендсетери, че контура излиза от тенденциите за грима, няма да има толкова структуриране, няма да има толкова хайлайт. Напротив, това е най-силната година на хайлайтера. Нека обясним какво е хайлайтер, защото може и да има зрители, които не са чували. Хайлайтер, ако трябва буквално да преведем, това е от блясък или по-точно светлина върху лицето и се поставя на изпъкналите части на лицето. По скулите. По скулите, да, иначе казано над контура, след като направим контура, подчертаваме изпъкналата част и удряме там, където удря светлината. Значи поставяме хайлайтера там, където естествено светлината удря чертите на нашето лице. Сега е много актуално да се прави нещо, което преди години беше забранено, а именно да се хайлайтва брадичката и нослето, леко връхчето на нослето. Така не се ли намаляват чертите? Ако имаме по-голям нос, визуално няма ли да го намалим? Не, значи с хайлайта се създават обеми. Но е хубаво, ако имаме малко носле, можем едно леко закачливо штрихче върху върха на нослето и става много симпатично. Тук имаме ли хайлайтер? Тук имаме хайлайт, тук цялото лице е хайлайтното, също така е бронзирано. Това е една така типична визия, която е актуална сега за лятото. Бронз Queen, винаги, да. По принцип, всяка година има лека промяна в тенденциите, но като цяло всяко лято е хубаво да заложим на бронзовия загар, на бронзовите отблясъци, златисти хайлайтери, леко мокър ефект на цялото лице, стои секси, стои готино и стои свежо. По-слънчеви цветове. По-слънчево, да. Също така можем с бронзант да озарим цялото лице и също така издувнатите части да не са толкова контурирани и мат, а да бъдат малко по-бронзирани и да изглеждат по-мокри. Ето тук също виждаме перфектен пример за хайлайтване на скулата, точно на мястото, където трябва да се постави. Не на всеки задължително. За всеки ли е подходящо? Не за всеки и за светлите, и за задължително. тъмните кожи, Може да се когато има лек загар. Може да се приспособи към формите на всяко лице, но все пак трябва да се съобрази с формата на лицето на клиента. Не може да го поставяме на едно и също място. Някои имат малко по-смъкнати скули, някои имат повече бузи. Там не трябва да прекаляваме с хайлайт, защото казваш, то създава обеми. Ако нямаме има бузи, скули, може да стане като една светеща огромна топка. Така че трябва да се съобразява, но всеки може да заложи на хайлайта. Аз лично избягвам да го поставям на мазни кожи, на клиентки с мазни кожи, защото това създава илюзия за още по-мазно лице. Тоест да се избягва, ако имаме обемни скули, обемно лице и мазна кожа. Точно добре, така. Защото ако сложим хайлайтер на една мазна кожа и попрекалим с него, той може да се трансферне, да се премести по цялото лице. И освен да имаш хайлайт на скулите, можеш да лъщим. Което лятото доста често се случва. Би ли ни дал съвети как в жегите да запазим повече, така за по-дълго време грима си? Това, което аз съветвам всяка моя клиентка е, освен че аз правя перфектния макияж и запечатвам и гарантирам за това, че грима ще стои на лицето до момента, в който тя реши да го премахне от лицето си. Надявам се, няма клиентки по 1-2 седмици да... Дори не се ангажирам с часове, защото наистина грима трябва да стои на лицето тогава, до когато ти пожелаеш да стои. Но имам клиентки, които честно казано понякога запазват очите си. Аз ги съветвам винаги да почистват грима си, естествено, преди лягане, но почистват само лицето си, оставят очите си и на следващия ден обновяват сами основата си. Да. И така имат няколко дена перфектен макияж. Ти казваш, че това не е много подходящо. Хубаво е да си отстраняваме грима. Винаги, да. Хубаво, може да... Да, кожата диша, въпреки че сега с днешна дата декоративната козметика, гримовете така наречените, са доста еволюирали. В тях има защитен фактор, има полезни минерали, съставки, които предпазват от вредните агресори
на околната среда, така че действа добре на кожата. Добре, аз те попитах в жегите сега. Имаме проблем с това въпросно лъщене на кожата. Как да се Да, точно как да това го исках преборим? да кажа, че въпреки че аз перфектно запечатвам кожата на моите клиентки, предполагам моите колеги също би трябвало да го правят, е хубаво всяка жена да има в дамската си чанта една малка компактна пудра. С пудра отгоре. Да, и Да мога тушираме. Да, това, което бих препоръчал е никога да не се нанася пудра директно върху мазните и изпотените участъци, защото тогава може да се получи пачи ефект и да всъщност продукта да стане на петна. Основата. Самата кожа, когато е мазна или изпотена, тя грабва продукта и може да стане петно. Затова е хубаво, когато сме изпотени или мазни, първо да попиеме с потупващи движения, с кърпи, да, суха кърпа, не мокра естествено, сухи кърпички. Има специални кърпи, които са oil-free, които са туширащи за мазна кожа. А оризовите хартии препоръчваш също, да, те са точно този тип кърпички, с които може да тушираме и след като вече оберем излишния себум, може да нанесем пудра, за да върнем лицето обратно към перфектния вид, в който сме излезнали. А червилото как се задържа по-дълго? Защото червилото доста често излизаме някъде, забравяме, че има червил, пиеме една чаша кафе и реално червилото остава на чашата. Сега, аз искам да обърна специално внимание на червилата, защото, нали, както казах, ако 2017 година е бума на хайлайтера и на контура, също така мога да кажа, че, нали, 50-те години бяха годините, да кажем, на спиралата. Тогава е измислена спиралата от Хелена Рубенщайн. Но сега, ако трябва да направим една ретроспекция и да говорим за това всяка година какво се случва, мога да кажа, че през второто десетилетие на 2000-те, на 21 век, така. Годината ще бъдат 10-те години на червилото. Сега тенденциите са много изчистени очи, почти никакъв грим на очите и силни, ярки цветове, акцент в червилото. Бума на матовите червила, както всички знаеме. Всички сега са поводяли по матовите нюанси. Какви цветове са модерни? Които виждаме са... Да, ако разгледаме така, аз съм подготвил снимки специално на червила, които са актуални. Също така много тъмните нюанси удрят много сериозно тая година в тренда. Черно, виждаме тук черно, виолетово, вишнево, кърваво, да, всички тези цветове, кафяви нюанси, също всички разновидности. Ли е за лятото черният цвят? Разбира се, не да отидем на плажа с него, но на клуб е изключително подходящ. Както знаем, Риана преди 2 години наложи така една тенденция в тъмните нюанси. Тя така първа, мога да кажа, нали, от популярните личности се появи в тези гами. И сега е страшно актуално. Също всякакви пастелни цветове, всякакви размити цветове, нищо нали, определено. Червеното бавно отпада като нюанс тази година, въпреки че, както знаем, то си е класика и няма как да излезне изцяло от грима, защото има жени, особено със светли кожи, които го предпочитат. Но всякакви пастелни, размити, неопределени цветове, като керамидено, като бежево, дори леко сивеещи цветове, също са много актуални. Тоест перлите от блясъци да ги забравим. Всякакви видове техники като омбре, да кажем. Сега напоследък, през последните няколко месеца навлизат металните цветове в червилата. Леко почват да изместват вече матовите нюанси. Гледах дори някъде в интернет пространството червила, които се нанасят и после се отлепват като втора кожа. Това е една китайска приумица. Те си имат такива измислици и в сферата на клепачите, и в сферата на макияжа за устни, но аз не ги одобрявам и не ги препоръчвам. Те са много силни. Те са много силно изсушаващи, с химикали. Но сега е бума на течните червила. Почти няма фирма, която да не е предложила такъв продукт на пазара. Те са супер дълготрайни. Някои от тях са малко по-изсушаващи, но има и такива, които са хидратиращи. И изцяло в пълна палитра цветове, всякакви цветове, които никога не сме свикнали да виждаме преди това. Може би не беше възможно. Лилаво също е много актуално. Лилавото отново се завръща. Телесен цвят. Телесен нюд цвят, той си остава, да. Всякакви разновидности на кафявото особено. Между другото, съвсем скоро ми гостува пластичен хирург Илю Стоянов и с него коментирахме, т.е. той коментира факта, че са се навъдили много птицечовки по улицата. Неуспешно направени устни, ако мога така да кажа. Тебе какво ти е мнението? Къде е границата? Границата е много тънка и
за съжаление, не всеки има усета, не всяка жена има усета да спази тази граница и в един момент те спират да виждат вече големината на своите устни и слагат още и още и още, им се струва малко и малко и малко. Аз постоянно се опитвам да разубеждавам моите клиентки. Да. Много често идва някоя клиентка и казва: ох, утре имам записан час за устни, и аз казвам: на къде повече ще слагаш от това, те са огромни, да кажем, но тя не ги вижда. Как малки са ми... И просто някакви страшни аномалии в тази сфера. Сега това, което мога да кажа и би ги посъветвал, винаги трябва да спазват най-грубо допусканата грешка, която правят, е да поставят филари само в горната си устна. Изключително грозно, изключително неестествено и неестетично. Да, стои малко странно. Ако имат наистина недостиг в горната устна, то задължително трябва да сложат и в горната, и в долната. Пропорцията трябва баланс, да се... да. трябва да има баланс и пропорцията трябва да се запази. Долната устна по закон, по еталон, трябва да бъде 2 пъти по-дебела от горната устна. Минимум. А те наблягат на горната, което е странно наистина. Получава се едно топче, което... Едно топче, като жилени от пчела, вулгарно, неестествено, личи от далече, че нещо са си правили с устните. Целта на една такава интервенция е да подобриш формата на устните си, а не да изглежда пренаправено и преекспонирано. А какво ти мнението за мъжете? Харесват ли подобни устни? Или по-скоро дамите го правят за себе си, защото сега, мъжете какво харесват? Мъжете харесват всичко, което ходи, има гърди и уста и всичко, което, нали, да не бъде по-груб. Им прави впечатление, казваш. Ами има такива, на които им прави сега. Има мъже естети, разбира се. Те си подбират жените, с които излизат и обръщат внимание на тия неща. Но като цяло масово това не трябва да ни бъде критерий какво харесват мъжете, какво харесва българския мъж. Ние самите да се харесваме. Първо, винаги красотата започва отвътре навън. Много за да се отразява. Нека хвърлим малко светлина и върху модните тенденции. Какво ще се носи това лято като аксесуари, например? Ще има ли някакви по-специални аксесуари, които миналата година не сме носили? Тенденцията в аксесуарите е едно леко преекспониране. Също обеми в аксесуарите, огромни обици, огромни накити, колиета, така наречения чокър, който сега... С който и ти си днес. Който стана много популярен. Нали? Чокър е новия клъч. Нали? По едно време поудяха хората клъч. Българите научиха какво значи клъч. Започнаха всички да говорят: имам нов клъч. Сега, нали, новата дума хитова е чокър. Нали, това е като тези думи, като хайлайтер, които са супер модерни. Сега всички носят чокъри. Да, актуално е наистина по-масивни бижута, така наречените стейтмент бижута, които създават впечатление. Нали? Бижу, което като сложиш да се вижда отдалече, което да бъде акцент. Обеми има също така и в коланите, обеми има в обувките, завръща се по-дебелия ток. Изобщо като цяло започваме да виждаме една обемност, ако може, шапка, която също е по-голяма. Спадрилите, които не излизат от мода. Бойфренд джинс, които са също 2-3 размера по-големи, оверсайз. Дънкови ризи, които са супер големи. Пак бойфренд стил. Бойфренд шърт. Станала съм да пия кафе сутринта и съм грабнала риска на гаджето. Много чуждици трябва да използваме, но за съжаление оттам тръгват тенденциите. И може би все още няма налог на тези думи на български. Но това са по-големи дрехи. Да, ръкавици малко, може би, по-към есента, нали, сега в летните, но това са така наречените шофьорски ръкавици, които сега са много драйвер gloves, които са много актуални сега в момента също. Те бяха актуални преди няколко години в клубните среди, сега отново се завръщат. Това са снимки, които вие сте подготвили. Тук виждаме малко по-лятна мода, по-етно, хипарски стил, боко стил. В банските бих казал сега така, че има едно силно влияние на макраме стила, иначе казвам на тези плетки, които... много сплетени бански дори от вълна, нали. Първо, че ще ти е топло, второ, това няма изсъхване направо после. Да, също има и памучни, които са нарязани и пак по някакъв начин са сплетени, но този макраме стил е сега доста актуален. Ето тук виждаме обемни бижута. Въпреки, че Долче Габана не са най-големите модисти, не могат да бъдат толкова добър пример, но да кажем, че... Тук виждаме различни колани, различни... Да, също между другото с тази тенденция с големите колани, която леко почва да се измества, идват и така наречените skinny belts, които са малко по-тънки колани, които сега са също доста
актуални. Дай, например, едни супер баги джинс с висока талия, големи, широки джинси. Още ли е модерна високата талия? Модерна е, да, абсолютно. Ние и тук виждаме, че повечето и поли, и панталони с висока талия. Това, което исках да Хубаво е да се коментираме, комбинират с едно тънко коланче, нали, едни супер големи, широки дънки с тънко коланче, също стои много сладко и сега е много актуално. Също забравихме да споменем, може би, коланите тип корсети, че са много модерни сега. Ами, това, те леко поизлизат от тренда. Миналата година бяха така доста... Пак не съм в тенденциите, да. значи. Не, могат, не, все още са актуални, след като доста модни къщи предлагат такива, колани. Хубавото на тези колани, че жената с тях се чувства секси, прибрана, стегната и подчертана. Прибираме корема. И затова това е една тенденция, която ще остане по-дълго във времето, тъй като самата жена се чувства секси с тип корсет, колан, по-уверена в себе си, прикрива недостатъци и ще остане във времето тази тенденция. Всичко видяхме. Нестандартни шапки, оголемени бижута, колани, чокари. Все повече се приближаваме към космоса с годините и дрехите ще стават според мен все по-изчистени и трябва да бъдат по-удобни. Надявам се да видим съвсем скоро и този тип тенденции. Тук в този случай изисква ли се грим според теб? Тези шапки изискват ли някакъв специфичен грим? Грим винаги се изисква. Никога няма да има мода в това да се премахне грима. Това е също едно клише, когато някоя жена каже: на мен грим не ми отива. Не. Един добре направен грим, правилно поставен и в рамките на нормалното, съобразен с всяка една жена, с нейния вкус, с нейните черти на лицето, не може да бъде никога излишен. Най-малкото една основа, която да предпази и да задържи фондиотена. После един фондиотен, който да изравни недостатъците. Никой не е перфектен и няма никой с перфектна кожа. Така че най-малкото един фондиотен според мен е задължителен. Освен това сега фондиотените, които са новото поколение, вече те са защитен фактор, те предпазват от вредното влияние на UV лъчите. Нали, нека не забравяме това, което бих посъветвал също всички зрители е да се пазят от слънцето. Никакви солариуми, никакво слънце без защитен фактор. 50 защитен фактор през цялото време на сезона. Да, защото са много вредни UV-лъчите. Много най-вредни. Значи, в момента изследванията показват, че номер едно признак за стареене не е възрастта, не е времето, а е слънцето. Ултравиолетовите лъчи са като номер едно признак за стареене на кожата. Чувал съм, че сега също така на младини доста хора не използват слънцезащитни кремове и не им се появяват бенки, лунички, но след години кожата има памет и се връща и след години избиват много повече лунички, бенки, поради факта, че не сме се предпазвали. Петна също така, разбира се, фактора предпазва кожата. Напоследък започнаха доста косметични марки да произвеждат и фондиотен, и пудра със слънцезащитен фактор, кремове ежедневни. Вече почти абсолютно всички. Така че хубаво казва. Но това, което бих казала, пък да избягват да използват нощно време продукции с защитен фактор, защото този е SPF святка и понякога лицето излиза по-светло на снимка, отколкото това е за любителите на селфитата, ми се струва. Точно така. Много гримьори също го допускат като грешка. Използват така една много популярна пудра на една известна марка, няма да споменавам, която в състава си съдържа SPF и оризово брашно. И за съжаление, когато я нанасят и запечатват с нея основите, после на снимки виждаме глави, които изглеждат като залепени на телата. Това е също една доста често допускана грешка. Както винаги, времето с теб не ни стига, но моля те, обещай да дойдеш още веднъж. Ще дойда съвсем скоро. Между другото, така завършихме един проект с певицата Бони. Така че може да ви гостуваме и да го представим по-обстойно при вас. Идеален повод. Направо от сега имате покана от нас. Благодаря. Благодаря, че беше ми много приятно.